Здрасти, аз съм Йонката БГ и днес ще играеме с Гошката. Аз идвам. Айде бе, спълни се, човек! Ела. Окей. Аз те виждам, човек. What? Как ще е хубаво приложение? Окей, сега. Идвам. Окей. Идваш ли? Да, идвам. Побързай малко, че ме е страх. Да знаете, и той записва. Къде си? Аз съм на... Погледни за тебе! За тебе съм, бе! Не, бе! Спрях видеото, спрях. Виж как! Човек! Що ме върш? Спрях видеото. Така, човек, аз съм пуснал видеото, спре! Ще ме мраза. Овцата е моя! Моя, човек! Чакай малко. Ой, човек, имам храна вече. Добре, извинете за тази пауза. Значи тук е 3. О, аз мога да си поръчам нещо от селянина. Ай! Що му се напротив беше ме удар. Може да сме търговия, човек. Мога да ти натисна търговия. Извинете, тук братчето на моята. Я умирай! Човек, дай да те трейдна. Така, хора, той спра за малко, а през това време ние ще набереме ресурси и ще ги отвлечеме на вкусно предястие. Гошката е тук. Гушка. О, човек, найс неща. Имам килчета, ябълка и злато. Какво? Така е много бъгване. Така, леко му Добре, лагна. извинете за тези паузи. Ай! Аз съм месоядния. Човек, не, аз ще чука, човек. И що отиваш там, бе? Ето тук има. Вижте, точно пред мен. Имаше тук на село, ще му взема да То това е по-голямо. Аз ще открадна тук. Я ви шапка! Колко дърце имам. От тук не. Първо ще се направя. Трябва да сте чули за тези паузи за коса. Просто много тук брат ми пречи. Ама на теб? Аз просто натискам грешни бутони. Мисля, да. Първо ще се направим една кирка. И една брадва. Дървена. Нека. Аз имам 6 дръвцета. Чека, вече имам печка. Чека, ще взема 2 печки. Оф, ти взе честа ли? Да, човек. Да си. Коса. Ако си ме отдал, ще се направи един меч. Няма да се разбирам. Излизам от първа. Окей, бе. Та нова Аз поредица. щупих чеша. Добре, ние играем Survival тук, да. На него е нова поредица, а на мен се е Survival. Това ще е нова поредица, да знаете, няма вечно да играем с този. Да, Ако ви дразни, че той хаква, господин хакер. Кой хаква? Аз не хаквам, просто си чупя. Минутка. Ключа си мастерите, нали? Не, няма да си ме къща, ще си построиме. Аз овцата ми пада. Още една овца. Аз най-първо ще имам легло. Аз вече имам една вълна и аз ще взема и тази. Това ми бяга. Абе, ама че ми бягаше! Лайншотнах. Та овца изчезна.
А не тя. Телепортира се! Който се телепортира, аз го убивам. Човек, виждам ти, не има. Не им така. Ето аз ти го виждам. Аз плувам с него. Ти ли плувах? Да ти направи брадва? Аз имам бая закон. Друга брат. Абе ще ти дам, бе, ела, идвай. Аз тук... Идвай, бе, като ти кажа, идвай. Какво ти защо? Човек, ела. Аз ще ти дам стик. Минутка, ето. Ето ти една брадва. Валя. Thank you. Окей, и ето ти една печка. Ние в различни къщи ще Не, живеем. служи честа, за да ти дам печката. Вы, човек, става нощ. Сложих честа. Окей, ето ти дам една печка. Вземи. В голямата къща. Ето е, човек. Виж ми на им така, седни ми го. Оставих ти печката и брадвата. Човек! Много старите. Какво? Ти знаеш къщата. Да, виждам. Тук като съм ти оставил нещата, затваряме вратата против монстър сме. Те, да съм хвърлил работите. Човек, ще си направим две стаи. Врати. Още такива. Къде остави твоя чест, моя чест? Човек, аз си го взех, да ти го върна. Не, ще го сложим до работите. Работа. Взели си печката? Да, Окей, аз ще дам минутка, аз ще си направя чест. Вземи си твоя. Направих си два. Аз съм богат сега. Ще си направя малко факли. Човек, ще барикадирам вратата. С вълна. Ще барикадирам. А, не, ти ще ми я вземеш. Човек, я виж, дупати се има вълна. Искаш ли храна? Имам стекове. Ще ги изпека. Изпечи си ги. Значи една. Ще го дам пред честа. Вземи. И си го изпечи на твоята печка. Ето ще ти дам две пръчки. нямам батерия. Ела, човек. Ще ти помогна. Аз с твоето зарядно. Да. Така, човек, ето се зарядно. Аз имам 70 и нещо процента. Аз ще работи. Ще ти помогна. Чакай, сетих се. Чичи. Опа. Така без да исках изляза. Човек, окей. Ами ти, човек, ти още си тука. Ударихте. Добре. Аз имам пак. Човек, ти се бъгна. Ейма. Ето ме отново. Тук сега се зареждам. Да се го обърна. Не, така. Пръчки. Аз сега си правя няколко факли. Бе, колко минути? Има 16 факли. Ами, 9 минути. Мисля вече да спираме клипа, другия път да го довършиме. Аз още няма да го спирам. И чао.